започва представането от село Градево. Стоянка Тренчева ще изпълни песните «Гугутки се разгукая» и «Анче ли анче хубава». Гугутки се разгукая, яно ягне, на яне не равни дворе. Яни свекър я будеше, яно ягне, стане яно, стане снао. Етър вете преварея, яно ягне, равни дворе сме тоя. Равни дворе сме тоя, яно ягне, студна вода донесоя, студна вода донесоя, яно ягне, мъжки деца обаня.